Често компаниите, с които работим, ни споделят, че правят количествените сметки на ръка. Ръчните изчисления на КСС не са просто бавни. Клиентите ни често споделят, че те са трудни за проследяване, трудни за проверка и довеждат до грешки, които могат да се видят едва накрая. Сметките се правят върху чертежа, в Excel, на бележки, а това отнема много време. А при всяка промяна по проекта, процесът започва от начало. Често този проблем се среща още при първоначалните разговори с клиента. В тази ситуация клиентите ни не търсят просто по-лесен начин за смятане. Те търсят решения за яснота и контрол върху целия процес. Решението е всички коментари и промени да се случват на едно място, директно върху чертежа, а количествата се изпращат автоматично към Excel. Така с Bluebeam КСС стават по-бързи, по-лесни и по-прозрачни за проследяване, както от екипите, така и от инвеститорите.